Здравейте, приятели! Днес в фолклорна трапеза ще ви разкажем за обредната трапеза на Кръстов ден. Празникът е с фиксирана дата и винаги се отбелязва на 14 септември. Особеното тук е, че на Кръстов ден се спазва строг пост. Какъв точно е той и какви са основните ястия задължителни за празничната трапеза, предстои да стане ясно в рамките на този брой на фолклорна трапеза. А в рубриката Етнонаходка ще видите старинния обичай тлъка. Това е седянка за обработка на овча вълна. В обичая участват деца от вокална група Славейче към Народно читалище Христо Ботев и членове на пенсионерски клуб Млади сърца Сео Ценово Русенско. Такъв е планът за днес. Сега започваме с хубава песен. Въздвижение на Светия Кръст Господен или популярното Кръстов ден е един от 12-те велики християнски празници. Както вече казах по-рано в предаването, празнува се на 14 септември. На Кръстов ден кръстът се изнася в средата на храма, за да се поклонят вярващите. Прави се водосвет и свещениците ръсят с кръст по домовете за благословение. По традиция се поръсват със светена вода къщата и харманът, както и трапезата, на която свещеникът полага църковния кръст върху нова, така на покривка. Стопаните даряват свещеника с варива и зеленчуци и най-вече с жито от новата реколта. Какво точно трябва да наредите на масата на този ден, ще уточним след ето този красив български народен танц. Thank you.
Скъпи приятели, днес тема на фолклорна трапеза е празничната трапеза на Кръстов ден. За разлика от другите празници, тя е доста скромна. Причината е в изискването за пост. По традиция на Кръстов ден се спазва строг пост. Говее се за кръста и не се хапва нищо червено, като домати, червен пипер, репички, червени ябълки и червено грозде. На трапезата трябва да има само постни храни. Яде се зелник с праслук, печена тиква, грозде. Най-възрастната жена в домакинството опича кръстова пита или така наречената кръсташка. Това е обреден хляб с украса от кръст върху него. За празника се раздават и пресни пити. Вярва се, че тази житна жертва умилостивява стихиите и осигурява на стопаните берекет. Само преди няколко минути в фолклорна трапеза изброих задължителните постни храни и ястия за трапезата на Кръстов ден. Една от тези храни беше зелник или паница с праслук. Ето защо днес ще ви покажем една много интересна и не много трудна за изпълнение рецепта. Наблюдавайте внимателно и си записвайте, за да изненадате близките си на Кръстов ден. И така, каним ви в Петричкото село Марикостиново, където екипът ни гостува в дома на Виолета Терзиева. Но освен нея, пред камерите готвиха и Елена Бишарова, Олга Бушнакова и Марияна Бибишкова. Всички те са част от танцов състав «Пиринска магия» към Народно читалище «Просвета 1937» с ръководител Валери Жганов.
Сега ще ви изненадаме с нещо, което е любимо на местните хора. Баница с прас. Не може без баница. Не може без баница. Всяко гостуване на децата се посреща с баница. Баницата се прави последния начин. Първо искам да кажа на зрителите, вие сте Оля, Вили и Марианчето. На Вили благодаря специално за гостоприемството, което оказва на екипа ни днес. И така. Така значи баницата, понеже вие вмъкнахте, разрешете ми и аз да вмъкна. Това са тежката артилерия в нашите месачески умения. Тези две момичета се справят много добре с месенето. Около 500 грама брашно са необходими, които се пресяват. Прави се кладенче в средата и в това кладенче ще сложим едно яйце, една щипка сол, една малка лъжичка оцет, една супена лъжица олио и с хладка вода ще направим тесто, като идеята е тестото да бъде с такава консистенция, че да може да се точи на кори. Вили се справя много добре. Тук да ни сложиш, ако може. Да. Аз ще помогна колко за толкова мога. Така, малко сол така. За 500 грама. Толкова. Така. Не вижда и камерата. Така, малко оцет, да. Оцетчето. Заповядай. Връщаме се в сговорна дружина. Да. Която после ще яде заедно. Една мъничка лъжичка оцет за овкусяване. Чувала съм, че и по-добре се точи. Да. Помага ли? Да, и малко водичка. Ето и водата. Водата малко отново подчертавам. Хлад. Да, така. Всичките народни рецепти са на око. Ние не подготвяме книга с рецепти. Ние готвим, както готвим у дома. На око, на вкус. Олиото. Сега ще сложим и олиото. Сипваме олио около една лъжица. И нашата приятелка Вили ще покаже уменията си като месач. Всички нея гледаме. Да. Още малко вода да сложим, казвам аз. Въпреки, че няма мая, все пак работи се с хладка вода. С хладка топла. Да, защото корите се точат тънко и няма нужда от набухватели. В днешно време малко жени точат. Да, но все още има някои млади, които просто са меръкли. И на тях им доставя удоволствие тази работа с ръце, да създават храната с ръце. Има такива хора, на които аз искрено се възхищавам. Една такава жена е моята приятелка Мариана, която обича да точи и която може да точи. Така, а плънката, както виждам, ще е от прас. Така, това ще бъде баница с прас. Пръза измит, приготвен, се нарязва на ситно и се запържва. Да. Нашето село е много интересно в географски аспект. Тук над селото има една интересна местност, наречена Бандерата. Това е един връх, от който се виждат 7 планини. Марикостиново, Рупите, Сандански, Капатово, Кромидово, тези местни села. Ние се намираме на дъното на вулкан бивш. И поради тази причина имаме и толкова минерални извори в района. Значи минералната вода в село Марикостиново, минералната вода в Рупите, между другото Рупите е на 5 км от нас по въздуха, минералната вода в село Кромидово и минералната вода в Сандански, и тук едни съседи наши, гръцкото село Сенгелево, те си го наричат Ангистру, българите го наричат Сенгелево, е с един химически състав. Просто това е една минерална жила, която бълбука излиза на повърхността в нашия район. Нашия район е известен не само с това, че вкусно си похапваме, а и с това, че имаме минерални води. Които са лековити. Много лековити. Много лековити. В Марикостиново специално идват хора от, ама наистина от цял свят съм виждала. Много интересно е, че само нашата вода е казано, че лекува псориазис.
Това е много интересно. Да, но иначе основното, за което идват, е при заболявания на опорно-двигателния апарат. Тук докъде стигнахме? Стото вече е готово. Сега може ли да пипна? Може. Малко е твърдо. Да, трябва да е малко по-твърдо за точене на баница. Сега го завиваме с една кърпа и го оставяме да почине около 20-30 минути. През това време какво можем да свършим? Така, през това време, както забелязвате, ние не оставаме така само да си пиеме кафето. И да приказваме. И да приказваме. Моята приятелка Мариана е нарязала пръза, както виждате, на много ситно. И този праз сега, докато тестото почива, ще го изпържиме в мазнина с много малко сълчица. И това ще бъде плънката. Пръза е готов и го слагаме на котлона, за да го запържим, но преди да го запържим, ще сипем малко олио, малко сол, ще го смачкаме, така, малко ще го посмачкаме, даже аз ако ми разрешите с ръка, ще заповядайте. Малко ще го посмачкаме, за да се овкуси самия праз. Така. Може, за да стане по-бързо този процес, може да сипеме и малко вода. Много малко. Много малко. Ето така, само за да стане по-бързо овкусяването на праза. Ами аз разрешете ми с ръката, защото както готви моята майка, така и аз. Да, така това е най-вкусно. И сега го оставяме да се запържи до златисто. И след това ще точиме, ще редиме и ще печем. Разбрахте, уважаеми зрители, необходимо е технологично време, за да се подготви и плънката на тази баница. След малко ще видим и как точат тук жените в село Марихостино. Така, прасчето вече има доста хубав сготвен вид, ароматно. Сваляме го от котлона и обръщаме внимание на курите. Започваме да точиме. Оставяме го да изстине. Да. Трябва да изстине, да, защото това ще бъде плънката, разбира се. Така. Вили и Мариана ще точат, така ли? Те са майсторки. Те ли са най-смели? Група, да. Колко кури ще излязат горе-долу? 4 кури. Ще излязат по-големи от това тесто. То вече е по-мекнало още. Изваждаме го. Разряза го на 4. Правим ги първо на кръгчета. Ето така. Много се премесва. По-скоро да се закръгли малко, да се пооформи, за да може като се сложи на масата да почнем да го точим напред. Така, набръшняваме масата, слагаме брашно и отгоре. Не съм точила от доста време, но пък мисля, че това не се забравя. А кой те учи от теб? Моите баби. Едно време като деца, като правихме домашната ювка корите, тогава сме си учили всички. Казват, че на ювката наистина се учат момичетата, защото там по... не е страшно, ако се сбърка. Точно така, дори да станат дупчици не е проблем, защото те така или иначе се накъсват. На каква възраст горе-долу започват да се учат момичетата при вас? Съвсем малки, още като 3-4 годишни примерно. Като гледаме бабите и ни дават по едно малко, поне на мен да е. Едно малко кръгче тесто, да си играем по-скоро, не че да точим. И лека по леко се свиква. Така, какви са правилата на точенето? Нека да кажем за нашите зрители, които не знаят, не владеят тази техника, но искат да се научат. Ами, точно правила, не знам. Просто, ето така, захващам кората, завивам на точилката и когато се точи, с пръстите се разтяга в страни. Точиш и разтягаш и тя самата кора се увеличава. С
става по-голяма. И брашното има роля тук. Брашното има роля, ако не се посипва, се залепва. Така. Не е задължително да е равномерно отстрани. Може би бабите, по-специалистките, ще направят по-правилно кръгче, но пък това няма никакво значение всъщност. За вкуса на баница. Точно. Колко тънка трябва да е кората за такава баница? Ще ги изтънявате ли много? Ами, не знам точно. За милиметри не знам, но пък на око. На око. И тук макиня си преценява. Да, по-тънки кори. По принцип са по-дебели, тези домашни. Домашните кори са малко по-дебели. На мен лично с по-дебели кори са ми по-вкусни. Не знам защо. Въпрос на вкус. Стига то. Да. Сега? Мисля, че е горе-долу. И достатъчно тънка кора. Перфектно. Следва плънката. Си полагам. Да. Табличка. Може и с картия за печене, може и без. Влагаме малко олио. Така. Пръза не е ли достатъчно? Слагаме така една лъжичка олио на кората. И вече посипваме от плънката. Горе-долу. По принцип посипвам с ръка, но сега... Когато има камери, по-трудно ли? Ми... Не. Така. И сега завиваме. Ще я завия с ръка, защото да не цапаме точилката с прас, че ще точим още. Понякога баниците се изпичат първо корите. На бабите са имали едно време едни черни печки. И като е готова кората, кората се поставя върху печката и се обръща от двете страни и тя става запечена и много вкусна. И сега ние вече нямаме такива печки. Така че си виядем. Ще бъде вита баница. Вита баница, да. Така, сега имаме още по една кора. Започваме. Редът е същия. Слагаме и започваме. Всички си имаме различни начини за започване. Хайде, Оля, да държи микрофона, аз да опитам да точа. Това е смело! Браво! Доста смело, да. Така, с цялата длан, с всичките пръсти, не само с двата. Така, така, точно така. И не се страхувай, няма да го нараниш. Натискай малко повече. Така, обръщаш. Малко сила. Да, натисни малко, няма да го заболи. А така, търкаляйте точилката бавно с цялата длан. Ние малко, при нас е сложно, понеже сме отворили много фронтове тук, с дланта, а не с пръстите. Точно. Оставили сме плънка и за вас. Какво ще кажеш, Вили? Стига толкова, се е мъчило момичето. Да, перфектно. Ето, супер! Ето сега, имате честа да сложите плънката. Съберете всичко. Да. Много добре се справяте. Колко време се пече една такава баница с по-дебели домашни кори? 20 на минути. На колко градуса? На 80-200. На 200 градуса, примерно. Първо увеличаваме фурната. И след това малко я намаляме като загрее. Предварително загрята фурна е най-добре да се пече. И проверяваме. Когато се зачерват корите, баницата е
Готова. Всъщност не знам дали забелязвате, но в нашата импровизирана кухня доста импровизираме. Готвенето е точно както се готви у дома. Много точно, само по телевизията е много точно. У дома е по-импровизирано. Чудесно. О, ще бъде много вкусна тази баница. Със сигурност приличаме на сговорна дружина и точно така стана тази баница. Сговорно и отговорно от всички нас. Заедно я направихме, затова много и се радваме. Предполагам, че ще бъде и вкусна. Нека Вили да разчупиш, да видим как изглежда и отвътре баницата. Разчупваме с ръка. Хрупкава е. Личи си домашната кора. Домашните кори се личат, да. Може да се по-плътни. Вътре плънката. Така, слагаме в чиниката. Тази баница може да се консумира и по всяко време на деня. За закуска, и за закуска, и като основно. Да, и за вечера също може да се приготви за следобедна закуска. Кой когато му е вкусно, да си хапва. С какво я консумирате? Ми с кисело млекце. Винцето става за вечерята. Добре, благодаря на всички вас за тази рецепта и за уроците по точене. Със сигурност тази рецепта ще я помня дълго и завинаги, най-вероятно. Това е, уважаеми зрители, за сега. Имайте готовност да си запишете продуктите за тази баница с прас от село Марикостиново. Баница с прас лук. Необходими продукти. За тестото. 500 грама брашно. 3-4 щипки сол. Олио, 1 супена лъжица. Оцет, 1 чайна лъжица. Вода. За плънката. 2-3 стръка прас лук. 4-5 лъжици олио. Сол.
според представите на старите българи от кръстов ден, слънцето тръгва назад към зимата и денят се кръстосва с нощта. Изравняват се. Времето застудява, водите на морето и реките изтиват. Настъпва краят на летния и началото на есенния селскостопански сезон. От кръстов ден може да започне сеитбата на зимните житни култури. Осветява се семето за посев. В някои райони на България празникът е наречен гроздоберник, защото започва гроздоберът, а първото откъснато грозде се освещава в църква и се раздава за здраве и плодородие. От кръстов ден започват седенките. Ето защо днес ще ви поканим на седянка в село Ценово-Русенско. Заострям вниманието ви върху това, че този обичай, който хората в селото наричат тлъка, е битов, старинен и предаван от поколение на поколение, за да достигне днес до нас. Интересното е, че обичаят се доближава много до седянката, която всички познаваме, но тук събирането в къщата на стопаните е с цел да се помогне за определена работа. Ценовчани пресъздадоха тлъка за обработка на овча вълна. В обичая участват деца от вокална група Славейче към Народно читалище Христо Ботев и членове на пенсионерски клуб Млади сърца. Тлъката е седянка с близки хора за безплатно свършване на някаква работа. Тя е вид седянка, която се провежда, за да помогне в извършването на някои видове работа в семейството. Поканените на тлъка не носят собствена работа, както при седянката, а отиват да помагат при влачене,
предене или чепкане на вълна, прибродирани на ризи за сватба, плетени на дантели, съшивани на хастарчета на възглавнички. На тлаката присъстват не само моми, но и техните майки, були, дори и бабите им. Всяка от тях помага с каквото може. Идват и ергени. Момите пеят групово или индивидуално, така че кръшните им гласове докъсно огласят селото. За поканените на тлъка домакините приготвят почерпка. Първо, което искам да споделя, има много голяма радост, че преди няколко дена нашата хубава мома я сгодихме. Сега аз имам и на голяма тревога, за този мерещи постриг. Трябва да се оправи. Добре, че имам благодарение на Бога, че Бог ме е дарил с таква снаха, умна и работна. Тя веднъж ми каза: майко, слушай какво ще кажа. Що ми вземеш да събереш приятелки, роднини, кумшийки да оправим пострика? Защото пък сватовите искат, дават зор за сватбата. Да се нашият душетите, да се нашият юрганите и навъща да се да определим всичко. Всичко трябва да го приготви. Абе, мале, ти оба си решила да ги каниш тия хора, ама то ще има ли с какво да ги почерпим? Той ще съберат доста хора. Ступанино, не се ядосвай, че и варени мисили има, корабийки има, тиквеник има, макарина има. Всичко съм, за всичко съм помислила, трябва да добре, добре, добре. Мале, аз ще стана да приготвя вълната, преждата, като дойдат хората, всичко да е готово. А дъщерята ще взема да я пратя да отиде да налей малко студена водица с тонната на чешмата. Пак ти, стопанино, трябва да отидеш да насечеш малко дръвца, да сложим царевицата, да ври, че като дойдат хората да има с какво да ги почерпим. Малко винци да налеем, малко ракийца, всичко да ни е готово. Айди, дъще, я вземи стонната. Ета стонничка. Иди да напълниш малко студена водица. Аз, мале, ще отида да взема дърва. Бари. Да направя. Бари. Какво тук за селянкарите? Бари. Пък и се погледна той в цете, да не ви някой да се лагнала нещо да направи някой... Скоро я гледала мен навременила. Чи и кравата. Не се погледна, Булга, да не забраш нещо там. Няма на това. Има гравици. На това ги, ама да забраш и дараците. Няма страх. Всичко съм нагласила. Като дойдат хората, и на ще приде, другата ще чепка вълна, другата ще не има прежда. Дължия ти ризата, за свикървата да е готова. Няма нищо още, бъде. Ей, няма нищо. Ще проверявам. Бог здраве и на вас да дава. За всички съм ми приготвила работа. Да чепкати, да придети, да плетети. Ризата ще чари. Настанявай да се сега. Ама че скоро ще има сватба. Добър ден, айде, добре дошли. Настанявайте се, кой къдет намери. За всички има работа. Ако за някого няма, аз ще ви предоставя. И вълна има, и прежда има, всичко има. Да ви е честита радостта, живи и здрави да спеш. Ой, на вас да ми се връща. Дай Боги. Я вземете да натрушим малко царевица, да я сложим да ври. Да. Ще отребим и малко бо. Я, мале, ще помогнеш ли малко? Ще помогнем. И я ще взема малко да отреба тук. Я. Той менчето ли? Я, виж. Взема да напълна с винце малко. За тези хорица. Менчето ми дай, после той ще. Прилей ми, трябва бъкичка. Чакай, да налей малко водица, тук за царевицата. Айде, дади. Я иди напълни малко винце. Панино, вари напълни котлето и навръща ли малко ракица да налеш, а у фавурчето да се пинат жените, защото от то са... Как им да се на огърното от този постриг? Всичко ще се разреши. Айде, повикат ми днеска да помогнете за дъра на нашото момиче.
Свати, е много ти ускуба на гранката. Ме, свати, ма ти ли намери да кажеш сега? Я, дъще, я стани да почерпи с корабиките хората, дето ще я помогнат. Тука, нали, да ги почерпим. Ай, търнете ви тука. Ракица. Ракица. То, по пояса. Ай. Жива и здрава, бабо. Пойдам се. Пие, ще му подадем и ракица. Я да пусни ми малко винци, ем да работя, ем да ти пина, за да вете ли. Все така да се засмяна е добричка. Както ти са сладки корабите ги, тъй да ти е сладък и живота. Дано, да имам много деца, да си жива и здрава. И безначно да имате. Маргуля, защо да я казваш? Ами защо ти то е голяма радост. Кушике, а на здрави? На здрави. Животи здрави да има. Щастие и любов в тази къща. Здрави, здрави, здрави всички. Айди. Здрави да сте. Да е дърдите, чедата ви. Люци, радост да имате. Аз имам един за женене. Имаше Ердена, но тя нашата жена вече е година, с година. Нали знаете, хубавата стока от село ни излиза. Научили сме я с добро и да плете, и да плете, и да готви. Вот по здрави да й дава. Я, има ли за всички работа? Има. Има ли да ми да няма работа, а? Да помогнете. Булка, Евгений, няма да има на тъсовата седянка. Ама я, мале, где сега работата, ама я ти накарай да изпеят някой песен, ма. Слушайте, я няма да изпеете нещичко, час ми са до спа, стар човек съм, а ли де? И стария ти нещичко, де, айде. Да знае, да знае, мома, да знае. Тази година беше богата, но следващата да е по-богата. Нека кошарите да са пълни с агнета, хабарите да са пълни с жито. И нека сиромашията да бяга от нас. Работните хора, сиромашията не ги хваща. Тя бяга от тях. И най-важно е да има съгласие в семейството. Когато има съгласие, куршума се лее като във вода и кратунката се чупи. Да бъде на здраве, живот и по-берекет
следващата година. Дай Боже, дай! Дай Боже! Дай, дай, дай! Дай, дай, дай! Заповядай! Де берете крия годината? Чакай сега да я нарежа. Хъпнете! На всичките, да не забравиш някого. На всички! Всички са работили хъм. На някого по-малко, на някого повече. Да имате много живота. Както дойде шепата. Я дам се на чупети. Значи си уморени, потни сте. Я ем и ешти, ама там има един ген, аз съм дошла на нашите седенки и много е. Много лука е, ако не е посебна лаковата. И двамата искам да ешти. Нас пари са любени, два вечера без мене. На третата аз дойдо, армага ти донесо. Нас пари са любили, два вечера без мене. На третата аз дойдо, армаган ти донесо. На третата аз дойдо, армаган ти донесо. Жълта дюля слистата, бяло грозде с носата. На третата аз дойдо, армаган ти донесо. Жълта дюля с листата, бяло грозде с росата. Кога вкъщи нас гледах, що да ми да любели, мети душеци послани, възглавки разтърлели. Кога вкъщи нас гледах, що да ми да любели, мети душеци послани, възглавки разтърлели. Веки душеци послани, възглавки разхвърляни, гетанчето скъсано, на тюблици кръстано. Много е бил, ти поседенките тъс песен, много е бил, а майко ми ти много закачал ти. Там, там, тебе, там, там. Да, закачаш ми умите тогава са. Ти гердан ти им късаш. Падат дърка, дърка с ръка. Ами комшики, боли, благодарим ви много, че ви дойдете да помагате. Скоро ще чакаме и сватбата ви. И ще ви поканим всичките. Бъдете ни живи и здрави, Бог напред и ни след него. Ай, ти!
приближаваме финала и на днешния брой на Фолклорна трапеза, приятели. Надявам се, че останахте впечатлени както от сценария на Обичаят Лъка, така и от артистичността на самодейците от село Ценово, техните носии и реквизит. Сега се налага да се разделим, но вие бъдете наши зрители и следващата седмица. Довиждане!